Как се подрежда колодата Сибила? Винаги в колодата Сибила всичко е свързано с осмицата. Така че бъркаме картите, като обикновено през това време мислим за това, или човека, на който ще гледаме, ако гледаме на някой друг, трябва да мисли за нещата, които ги вълнуват. Когато те са готови, това е моят начин на гледане, казват стоп и цепя картите. Представяме си, че гледаме на жена. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. В случая отдолу картите на последния ред трябва да ви останат 4 карти и отгоре са 4 реда по 8 карти. Сега, понеже гледаме на жена, да приемем, че гледаме на мен, започваме, това е основната карта, от която започва броенето. Ако гледаме на мъж, започваме броенето от карта номер 28, мъж. Гледаме в случая на мен. Първо започваме наляво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Това ми е първата карта. Аз обикновено така ги оставям, за да знам кои карти са се паднали. И продължаваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Втората ми карта. И продължаваме. Теглим всяка 8 карта. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Следващата ми 8 карта е тази. И продължаваме. 1, 2, 3, 4. Не може да изтеглям четвърта карта. Трябва винаги да бъде 8 карта. Така че сега продължаваме обратното броене. 29-та карта, жена тук е последна. И затова започваме обратно надясно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И пак 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И пак я обръщам, за да знам коя карта ми се е паднала. Ех, че ми се падат лоши карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И пак 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Това ми е последната карта. Трябва да изтеглите общо 8 карти. Посланията и гаданията са написани на самите карти, но винаги свързвайте картите една с друга. Ако имате въпроси, аз съм на среща, пишете ми, ще ви помагам. Благодаря ви, че се докосвате до магията на Сибила.